школа и да дам думата на Стефан да представи накратко школата. А иначе за протокола, ние така сме дружество от 2 години направихме, събираме се всеки месец, споделяме собствения си опит, обучаваме се, каним гости. Тази година сме решили действително да ни гостуват повече колеги от страната и ние да погостуваме на някои, така че отворени сме за покани. И вече давам думата на Стефан. Много благодаря за поканата. Ние много се вълнуваме да дойдем в Русе, защото имаме наши курсисти там горе, да кажа, които са си в Русе, но са идвали при нас на обучения и на фотопътувания. Даже имаме още 7 човека, които за съжаление успяха да дойдат днес, защото заради празници са решили да пътуват, но нямам пълно щастие. Радвам, че сме тук. Накратко за школата. Ние сме школа на почти 13 години, правим различни неща, основни са въведени в фотографията. След това вече надграждаме с ниво 2, правим различни workshopи на тема. Ние много учим да снимаме животни при нас, правиме как да снимаш домашния си любимец, доста често обучения, студийна фотография, портретна, предметна, много учим да пътуваме, правим лятна школа по фотография в Синеморец. Първите 2 седмици на юни, ако някой от вас иска да се присъедини, не да се обучава, но по-скоро да дойде да се забавлява с нас, добре дошли сте, може да ми пишете и ще ви дадем детайлите. Синеморец е едно много артистично място, там ходят много художници, фотографи и музиканти и ние се стараме и ние да се впишем така в атмосферата. Добре дошли сте с семейство, куче, каквото имате. Хотела приема кучета. Ние не ходим в хотели, които не приемат кучета. Това рядко стана. Трудно стана за кучетата. Ами все по-отворени станаха хотелите, защото разбраха, че това си е бизнес ниша. В крайна сметка за кучето те взимат почти същата такса, колкото за теб. Пък то не ползва почти нищо, така че дали си е добър бизнес. Да. Освен школата, към школата имаме и фотографски клуб, в който се събираме на теория всеки месец по веднъж, на практика почти всяка седмица. Снимаме на различна тема. Идеята на клуба е да даваме възможност на нашите членове да се показват различни жанрове на фотографията, тъй като повечето хора в школата и в клуба са хоби фотографии, които искат да си останат хоби фотографии. Останалите искат да станат професионални фотографии, но малка част от тях успяват по различни причини. Както вече разбрахте, за клуба е предвидимо, когато се казвате Стефан, влизате по-лесно. Нашия подкуп е малко по-различен от другите, най-вече с това, че при нас членския внос се плаща. Звучи комерциално, но всъщност имаме една такса с идеята, че първо така имаме бюджет да правим повече неща и малко по-мащабни проекти с членовете на клуба. Второ, това ангажира малко повече хората. Иначе от тази супер много яко идвам и да веднъж 2 пъти, малко трудно се събират, а пък при нас ние имаме лимит на хора, които могат да бъдат на всяка среща, тъй като нашето студио в София не е толкова голямо. Не е малко, определено, но нали... Само за ми ще прекъсна от нелюбезност. Искаш ли да седнем? Ами, считам да съм прав, защото само 1,92 и камерите няма да И за това. И така стараме се да правим различни неща и за нас е много важно да развиваме фотографската общност в България като цяло. И това е една от основните цели на клуба. Имаме планове след това да се запознаем с фотографската общност в Севлиево. Аз се познавам с тях, но искам да запозная членовете на клуба. Ходили сме в Казанлък, може би знаете, те там имат доста сплотена фотографска общност. Така че се надяваме в бъдеще да се все повече фотографски общности в страната. Вие да ни идвате на гости, дали в София, дали в Синеморец, защото ние там вече се чувстваме малко като дома си и да правим различни неща. Знам, че част от вас познават нашия основен преподавател
преподавател Георги Неделчев. Ще ви разочаровам, той не дойде, защото някой трябва да работи, другите колеги са с мене и някой трябваше да стане в София събота неделя да води обучението. Това да кажеш? Добре, ами, Има въпроси. аз по-скоро така малко в движение ще вляза в ролята на водещ. Да, и ние стигнахме много бързо до идеята за членския внос. Колко е вашия членски внос? Наш членски внос, само да видя в евро, сега какво се пада, 190 евро, годишен членски внос, като членски внос е за календарната година, т.е. от януари до декември за съответната година, като сега постепенно ще почнем да го намаляваме, защото ако се запишеш юни месец, не можеш да платиш цялата сума, ще е по-малко съответно. И записват се, получават различни ресурси, получават отстъпки. Също забравих да кажа, че от 3 години Софийска фотографска школа е част от Динафос. Онези лоши хора, които ви взимат пари. И реално им даваме отстъпки за магазина в Динафос, получават отстъпки пък и за курсове, които решат да се запишат. Имат ресурси, онлайн ресурси под формата на различни PDF файлове, имат право на един безплатен наем на нашото студио да го ползват като фотографии и се стараем постоянно различни бонуси да им даваме. Имаме подписани договори за сътрудничество с Nikon, Sony, Canon, официални такива. Здравейте, заповядайте. В нашата школа има една традиция, който дойде последен, казва песничка или стихче. Италиански почвай. Публично. И правим много често, като излезе нов модел, при нас се прави представянето на новия модел апарат или обектив, тъй като Динафос че са ресейлъри. И ние ги съчетаваме, но много често правим специални събития, правим РТ събития, когато правим фотопътувания или някакъв workshop, ако нашите курсисти им липса някакъв обектив или тяло, аз обикновено звъна на колегите от съответния бранд, нали, за да предварително не съм сигурен, че имаме техниката. Сега, например, правим официален курс по спортна фотография, който ще бъде брандиран от Canon. Вчера ми потвърдиха, че цялата техника, която съм поискал от централата на Canon за нашия курс, е одобрена. На 29 април идва и сме поръчали такива буркани R1, R3, 3R1, 3R3 ще дойдат и заедно с Юлий Тодоров ще проведем курс по спортна фотография. Ще имат възможност да снимат 3 различни видове спорт, а накрая ще правим спортни портрети, като сме включили една кауза. Спортните портрети ще бъдат на баскетболисти в инвалидни колички. Ние си партнираме и с тях, партнираме си с две организации за спасяване на животни. Миналата година снимахме календара на фондация Шаро и гледаме да участваме и в различни каузи. Правим някаква безплатни обучения, да речем, миналата година правихме безплатно обучение за хора с психически затруднения. Беше много особено, защото аз са хора, които те са с много сериозни психически проблеми и всеки път с нас бяха и специалисти, защото те си ми го казват в прав текст. По принцип те са си, нали, те се куват, те са на хапчета и когато си взимат хапчета няма проблеми, обаче ако някой реши да пропусне да си вземе хапчето, може директно да агресира и да бъде опасно и така беше общо взето всеки път с 50% риск, но беше много вдъхновяващо. Тези хора, не знам, аз сега се сета малко се разстроил, защото наистина беше много емоционално и се стараем да правим такива повече каузи, защото за нас фотографията, аз пак казвам, нашите курсисти и члени на клуба, по-голямата част са хоби фотографии и за нас това е и кауза. Бихме искали да не е само бизнес и приемаме фотографията първо като изкуство и се опитваме и това изкуство да е средство за помагане на неща, на каузи, които ние вярваме. Имате някакви въпроси? Ние сме предвидили и сме запознати
обещаете, нали, че ще дадем възможност на всеки един от Да, колегите или да. от двете общности да се представят кратичко с по няколко изречения, но все пак така да върна на бекхенд нашия скромен опит. Нали, можем да си похвалим с по няколко изложби в годината и аз се радвам, че започнахме да правим тематични изложби, т.е. провокираме се да снимаме, а не да вадим от архива, което нали, лично за мен е положително и резултатите са много прилични. Друго, което започнахме и го видяхме до някъде от вас, го заимствах, това са тематичните месечни снимания, в които се събираме в съботите обикновено. Обсъждаме си, започнахме така вече да бъдем и критични, да си забелязваме, да си казваме, виж това, тук може да го направиш по-добре, което за мен е действително едно израстване на общността. И ще започнем, както вие правите, от тази селекция на снимките за месеца, да започнем да публикуваме почти ежедневно, защото тук малко след първоначалното напълване там на Фейсбук страницата, ние още нямаме сайт, ще имаме. И така, другото, което ни е наша голяма цел и мога да вече така по-публично да го заявя, дори писахме проект, но не можахме да успеем да стигнем до финансиране от Министерството на културата, но ние бяхме на пета позиция след свършиха парите. Което никак не е след. Да, знаете, тогава след нас не стигнахме. какви институции имаше след нас. Така че проектът е хубав да направим в Русе център на архитектурната фотография и дали днеска даже и такава ни тематичната разходка, да направим един, първоначално беше за национален, пък после видяхме, че не е трудно да скочим и на международен конкурс за архитектурна фотография, който да е годишен, да изисква обаче непременно снимане, т.е. архитектурна фотография в Русе. И за да стане така контекстно, нали, затова използвам думата Русчук, което е по-старото име на града. В смисъл, то дефинира онзи Русе, който е в представите на хората и се надявам днес за тези, които за първи път идват в Русе, да успеем да предадем този дух на града преди, за съжаление, 70-80 години и повече. Накратко, ние сме около 20 човека. Не мога в момента да кажа колко професионално ползва фотографията като начин за прехрана и колко са хоби, но доста са, които снимат професионално, включая и аз, така че нали, тръгваме от различни изходни позиции, но успяваме да се фокусираме върху така по-високите цели, фотографията като изкуство. На нас много ни куца за сега липсата на млади хора. Опитахме да направим в една гимназия тук клуб, но така, редуцират се децата, стигнаха до няколко, няма да може да направим изложба. Интересно. И тук е нещо, което нали, търсим все още вариант как да го постигнем, иначе за вас адмирации за курсовете ви, които сте направили онлайн, ти ми беше пуснал там, разгледах, курсовете са добри. Да, стараме се, тъй като имаме много често ни звънат хора от цялата страна и казват, ние тук нямаме достъп до обучения, може ли онлайн, ние започнахме да правим самите си курсове в онлайн видео варианти, т.е. ние ги записваме и като си купиш курса, съответно с включително и видеа, когато ги гледаш вкъщи, когато искаш без да ограничаваме. Минус е, че няма човек на живо среща, който да говори, да отговаря на въпросите. Но вървим и в тази посока. Смятаме да си направим School общност. Това е една платформа за онлайн обучение, където първо ще имаше ни видеа, а след това в определен ден и час ще има човек на живо от друга страна на камерата, който ще може да отговаря на твоите въпроси. Звучи много добре. За да имаме достъп и до хора от цялата страна и най-вече нали, да можем да предаваме тези знания, защото това, че не си в София, не трябва да те спира да се вдъхновяваш, да снимаш, да се развиваш, без значение дали професионално или като фотограф, не трябва да те спира. Иначе планираме да посещаваме различни градове в България, защото ние много обичаме да пътуваме и си търсим поводи за пътуване. Пътуваме и в България и в чужбина. Сега ни предстои пътуване до остров Тенерифе май месец. Надявам се на есен Бразилия, Аржентина. Каним ви, ако някой не е ходил в Бразилия, Аржентина му се идва. Или то път няма да си измъкне, ще пускаме ти отпуска от сега.
сме набелязали други дестинации, като Япония и така нататък. Чудо. Да. Добре. Ами, да Започнем започнем възможност, да, защото това. нашия клуб се вълнува това, че ще се срещне с хора с опит. Нещо, аз както казах, ние сме, повечето от нас ходят фотографи, така че е много интересно да запознаем с хората, които починал се занимават с това. Ами, така и така сме взели думата да започнем. Нали, аз съм Велин Молър, от създателите на дружеството. Фотографията попаднах покрай модата в Русе и най-много това съм снимал. Продължавам да поддържам едно студио, снимам там фотото, но по-скоро вече за удоволствие. Ние вчера бяхме на Русе Fashion. Видях го, да, съжалих, че не направих връзката да ви кажа, че и хотела ви е там. Да, почвам вече да не съобразявам някои неща. В Фейсбук ги съм Слава Богу. тия неща. Слава Богу. И така, иначе по образование съм дизайнер и с това се занимавам. Там повече съм в уеб средите и така. Това е накратичко, което мога да кажа. Повече студии на фотография снимам. Надявам се тази година да покажа една изложба с експериментално нещо. Как да почнем с... И от първия ред ти почва и аз там да се наслаждавам. Казвам се Константин Галев. Интересуваме дали има някой в София, който се интересува от аналогов принт. Имам предвид от тия алтернативните способи за принтиране карбон. Да, аз съм запознат конкретно в нашия клуб един човек, който се интересува от такова нещо и прави, но иначе има други хора в София, които имат интерес, просто не са част от нашия клуб и съответно аз не ги познавам лично. Знам за тях и нашия човек, който се интересува. А те организирани ли са в някаква общност? Честно казвам, не съм питал, но мога да попитам, ще правим връзка и ще ви кажа, че нямам идея. Искам да ви излъжа, да ми кажа да. Така и така се стана. Казахте, че организирате workshop на тема спортна фотография. Това е цял курс, да. Да, и някаква техника сте поръчали. Да. Там влиза ли, има ли PTS, мисля, че се наричат системи, които позволяват дистанционно снимане. Примерно зад вратата се слага камерата. Не сме предвидили това, тъй като нашите курсисти, които нали, всички така наречения таргет, както модерно се казва, са начинаещи фотографии, още не са стигнали до това нещо. Трудно основата да ги дадем. Тоест да ги използват монобол, какъв обектив да ползват, каква скорост, какво да се образяват, въобще да се научат да хващат момента, защото скоростта е една от основните неща. И може би на следващия етап вече ще добавим и това. Айдиш като техника, тъй като правим съвместно партньорство с Canon курса, те са ни дали и това е индикативно. Техническата част, кой разяснява? Някой от... Юлиан Димитров, Юлиан Тодоров, който е професионален спортен фотограф. Той е официалният фотограф на Българската федерация по футбол, по баскетбол. Мисля, че и по лека атлетика. Ако в 2 години вече снима и за UEFA официално. Той е част от фотографите на UEFA. Моят интерес е свързан с това, че аз нямам птици, а пък там движенията са сходни с спорта. Да. Ние правим фото сафари в източни Европи, а миналата година правихме и речно сафари в Реканова. Мисля, че прочетох за него. Да, и там правим съвместно с Рашид Рашид, който е биолог и фотограф на диви животни, но на птици доста се снимат. Ами това бяха моите въпроси. Понеже прочетох за тази система на BTS, обаче никъде не виждам да се продава и предполагам, че някаква профилирана. И нямам идея как работи. Или ще добавим в нашата Facebook група и ще вземеш моите контакти и аз ще проверя, ще говоря с Юлян и директно ще ви свържа и тъй като той е компетентен в тези Добре, благодаря. Някакъв Представи си така и така. Аз съм Не, че снимаш Казвата е, че сме птици. То се подразбра. Кой какво снима? Аз ги познавам софиянци. И се събираме там в една кръчма.
Теде. Как си се усмихна? Що ли? Да, може материал много. Ето е. Така че ще обменим опит на маса. Видели? Да. На нашия компютър имаме ли канон EOS отили? Ако може да го смъкнем сега, че искам да видя как дали има забавяне във връзката. Защото